DJ Master, Vulcani Production. Не му пишете, Божи не търси принцеси, щото вече си има кралица Никита. Ако много настоявате, ще получите блокиране и малко депресия за спомен, докато другите търсят внимание. Божи се прибира при Никита. DJ Master, Vulcani Production. Щото обичал до влюбена жена си много, но ако се наложи, Никита ще му даде позволение за 2 дена филми и ще ви спре банкомата. Божи не играе с момичета, той вече си има Никита. Ако някоя много настоява, най-много да получи малко внимание и после потребителят не е намерен. Божи не е играч, той е последното ниво. Никита го държи спокойно, а другите ги държи на силен блок. Душманин ги як ровела. Манащи, оле те перабе. Душманин ги як ровела. Як лянащи, тересене. Злобарите си лаят, ама Божи и Никита не спира. кервана си върви, а слабите остават да гледат. Божи не е курвар по принцип, щото обичал до влюбена жена си много,